Всички ти казват инвестирай в недвижими имоти. Аз ти казвам спри и преди това изпълни тези 3 стъпки, които ще ти кажа. На първо място има и правилния кръг от професионалисти около себе си, на които имаш доверие. Това за мен са счетоводител, адвокат, брокер и архитект. Тези 4 човека ще ти дадат експертно мнение и ще ти помогнат да вземеш правилно решение и естествено да стигнеш до втора стъпка от твоето развитие. И тя е да си образован относно пазара, относно тенденциите, бъдещето развитие, историята, статистиката и най-важно циклите, които се повтарят винаги на тези пазари. На трето място звучи клиширано, но инвестирай в себе си. Трябва да имаш първо дългосрочна визия, стратегия, какво искаш да постигнеш от тези инвестиции, да си постараеш да имаш добро образование, хубава работа и заплата, за да може да си добър профил за банките и да може това да ти позволи да използваш чуждите средства на институциите чрез ипотечно кредитиране. Богатите хора винаги работят с чужди средства, а не със своите. Това ги прави успешни.